състезател, финиширали на късото трасе. Представете се. Аз съм Дани Кубашлиев от Варна. В момента живея в София. Аз съм Петър Терзиев от София. Аз съм с Жулистан. Да, двамата сме с отборници в Жулистан. Вие заедно финиширахте. Вие с еднакво време. А хареса ли ви трасето? Да, много хубаво трасе. Имаше ли гледки горе? Какво видяхте? Имаше ли облаци? Чисто беше времето, много хубаво. Много хубави гледки. Интересни. Да, случихме на време. А какво беше най-голямото предизвикателство на късото трасе? За мен е първото качване. Към първия орех. Как се казва? За мен нямаше кой да го настигна там. Добре, а по пунктовете имаше ли достатъчно неща, които можеше да вземете или не сте ползвали? Помагаха ли ви нашите доброволци? Да, доброволците помогнаха на бързо, само си пълним вода и тръгваме. Ние сме се бавили. Много не спираме на пунктовете, взимаме само вода и продължаваме.